хора, добре дошли в новият ми клип. В днешният клип ще видите финалната версия на домашният фитнес, който заедно с Ива си сглавяме в гаража. За тези от вас, които не сте разбрали, с Ива просто взехме това решение, че искаме да си направим домашен фитнес, просто защото виждаме на къде отиват нещата и извънредното положение се удължи. Възможно е да го удължат още повече, понеже виждаме, че лека по лека го правят явно, за да не стресират хората. И другото нещо е, че аз съм почти сигурен, че фитнесите няма да отворят скоро, просто защото щаба ще, бих казал, доста резервиран относно фитнесите, тъй като фитнесите са място, където се събират наистина доста хора и според мен може и цяло лято да не ги отворят, така че просто с Ива като хора, които обикновено тренираме във фитнес зала и използваме тежести и си правим определени упражнения, просто решихме, че това е най-удачният вариант за нас, да си направим домашен фитнес, където да си правим тези упражнения, да имаме достатъчно тежести, че да може да се чувстваме добре, да прогресираме и така нататък. Просто защото няколко месеца, честно казано, не може да изкараме само на ластици на тренировки с собственото тегло и дори само с един дъмбел, който е с ограничена тежест. Просто няма как да стане. За някои хора може да е окей, но лично за мен, като човек, който тренира от супер много време, от над 8 години, хора, това не ми се случва и просто не мога да издържа наистина няколко месеца да не правя определени упражнения с достатъчно тежки тежести. Така че просто решихме, че това е най-удачният вариант за нас. Днес трябва да пристигнат и последните неща, които съм поръчал за оборудването. Лежанка и стойки, които чакам от доста време, по принцип трябваше да пристигнат миналата седмица. После ми казаха, че трябва да пристигнат във вторник тази седмица, вече е събота и днес са ми обещали, че най-накрая ще пристигнат, но нека да видим, защото все още не съм на 100% сигурен, че това ще стане, но въпреки това реших да снимам клипа и да се надявам, че просто ще пристигнат. Като след малко, след като се изпия кафето, отивам долу в гаража, за да почистя, за да приготвя, понеже е малко мръсно и трябва да се пригоди за новите неща и да изглежда, бих казал, подредено и прилежно. Както предполагах, и днес няма да пристигнат нещата. Тук още разговарях с Еконт, после звъннах и на фирмата, откъдето всъщност закупих тия неща, защото вече са закупени, т.е. платил съм ги. Вече за четвърти път ми казват различна дата, сега ми казват, че ще да пристигнат другия вторник. Първо беше вторник тази седмица, сега е вторник другата седмица. Четири пъти сменя датата и това е просто брутално, супер некоректно е. Честно казвам, малко се ядосах. Предлагат ми да ми върнат цялата сума и въобще, нали, да се откаже поръчката, обаче не ми се занимава да търся на нови места, лежанка и стойки, защото просто и шанса да намеря такива, които съм намерил, е много минимален в момента. В смисъл, доста хора искат да си намерят някакви фитнес уреди, обаче не успяват, понеже всичко е изчерпано навсякъде. Явно много хора се мотивирали да си правят домашни фитнеси. Така че просто помолих за коректно съответната фирма да ми възстановят някаква сума като компенсация за това забавяне, защото е нелепо, вече две седмици ме въртят и това ми провали доста плана, защото този клип исках да го снимам отдавна. Но както и да, аз днес ще продължа с клипа, ще ви покажа в случая доколко сме оборудвали фитнеса, докъде е стигнал, ще ви покажа днешната тренировка и се надявам, че вече във вторник ще запиша финалния клип за този фитнес, да ви покажа цялото оборудване, още колко ни излезе като сума и така нататък, защото съм супер въодушевен за това нещо. Ама гледай какво стана. Сега, за да се успокоя, ще взема си направя протеинови палачинки, защото не съм си правил много време. Ще сложа 4 яйца. Ето този банан, 160 грама. Много. Той като за два банана. Ей, май нямаме овес. Има един био. Имаше един био овес, да. Ще се направя био или боджи с био овес. Само, че той е много едър. Какво направи, де? И каквото не трябваше. Не, иначе не стига, че лежанка няма, пристигнем и пръсна пакет. Продължаваме с палачинките, обаче сега той е овес, ще трябва да го хвърля тук в тази купичка, защото пакета е много лошо състояние. Ще сложа 100 грама овес,
Ще си добавя и орехи, понеже на закуска обичам да хафам така по-голямата част от мазнините за деня, които имам. Орехите са супер, супер източник на мазнини. Дори има омега 3 в тях. И сега ще добавя една доза протеинна прах. И с повече белтъчни. Ето ги палачинките ми, на вкус са доста добре. Малко са твърдички, явно заради овеса, тъй като просто той самия е някакси по-твърд и по-едър, но пак станаха окей. Okay. Сега съм в гаража и ще се захвана да почистя, независимо от това, че лежанката и стойките няма да дойдат, просто защото наистина е мръсно и няма да е приятно днес за тренировката. Е, сега ще подредя тежестите, ще почистя пода, балатума по-скоро, тъй като купихме балатум да сложим на земята, за да не е пот, понеже пода е супер мръсен и прашен и така нататък и не е добре да се тренира по този начин. Както може да видите, от тези тежести падат някакви супер гадни остатъци, тъй като просто тежести са нискокачествени, от каучук са, а и доста се ронят, което е неприятно, защото виждате, че правят доста мръсотия. И дори сега, след като изчистя, след няколко дена пак ще е същата работа, което не е добре. Не е добре и въобще тежести се ронят, защото това означава, че лека по лека тежестта, която са били в началото, всъщност си отминава и накрая, сигурно след няколко месеца, ще си изгубили някой килограм. Но просто това бяха тежести, които успях да намеря и които бяха на прилична цена. Разбира се, имаше доста по-скъпи и по-хубави, обаче те бяха професионални, докато тези, които са средния клас, които може да видите в повечето фитнеси, които са окей, но успях да намеря от тях. Просто наистина всичко беше изкупено, така че трябваше да взема такива, които пак вършат работа, в смисъл се тая в крайна сметка, просто ще се направя да чистя по-често, за да не е в такова състояние фитнеса. Вече подът е чист, обаче гледайте само за какво става въпрос, каква мръсотия. Ей, това вече е друго нещо, неизчистено. За днешна тренировка ще е много приятно. Сега искам да ви покажа обувките от Рамес, които ми изпратиха, вчера ги взех. Един и кога съм ги пробвал в тях, но в другия все още не съм. Изглежда доста яки. Виждам, че са направили някакви промени по въобще опаковката си, продуктите си. И то е, че турбичките и кутиите могат да се рециклират. Направени са от такъв материал, че не замърсяват природата, което е готино. Това е нещо актуално в днешно време. Имам си стикер, че Runners. Това са обувки от новата им колекция, пролет лято. Модела, бих казал, че е доста готин, доста спортен, интересен цвят е. Това мисля, че е подобие на бежево, с синьо. Доста интересна комбинация. На мен лично доста ми харесва. С другия модел, честно казвам, повече се вълнувам, понеже той е повече ми пада като визия. Ето го и него. Уха. Доста добре. Това е като една типична маратонка. Нали стил маратонка, това е малко лайфстайл, нали става и за спорт, но просто читанието е много добро, изчистено. Интересното е, че то не е етикет, подобен етикет, рефлектира светлината и си променя цветовете под различна светлина, което също е доста интересно. Много добра работа този модел, наистина е супер. Споделете ми в коментарите какво мислите, кой двата модела ви допада повече на вас, но както казах, този лично печели класацията. И най-фруталното нещо е, че този модел струва някъде около 60 лева, ако не се лъжа, което за това качество и за тази визия е наистина брутално добра цена. Честно казано, не мисля, че някъде другаде може да намерите обувки на същата цена за това, което получавате от обувките. Runners, обикновено ни такива обувки струват 150, 200, че дори 300 лева.
помовете, както предполагам, може би сте видяли, така че наистина за тази цена това е страхотен продукт, който може да се скупите. В случая тренер се предоставят персонален код за отстъпка, който вие може да използвате, Радостин 10, за да спестите 10% от вашите покупки в техният уебсайт, така че ще оставя долу в описанието код за отстъпка, както и линк към техният уебсайт, за да го посетите и да си харесате нещо новата им колекция и въобще цялостно това, което предлагат. Време за тренировка, така че започвам с загрявката. Едното лошче, как може да видите, е малко по-дълго от другото, защото са различни. Какво ще работи? Днешната тренировка ще е за горна част. Първо ще започна с рамени преси. Този лост е дълъг 180 см. Малко по-къс е от големите лостове, които по принцип нали се използва в фитнес залите. И тежестта му мисля, че около 15 кг, не съм много сигурен, тъй като не съм теглил. Но със сигурност не е 20 кг, просто усеща разлика. Трябва да го претегля, да е колко точно. Made a lot and now everyone in my lane, yeah, put in work and I'm getting mine and now every time it go bang, coming for the top, got the game in the lock, every time that I drop, know I gotta go bang, I'ma keep it hot, know that I can never stop, keeping everything I got, I'ma make it go bang. Сега ще се набирам отзад в двора, понеже все още не съм сгубил лоста за набирания за стена, който съм закупил, понеже за да се монтира трябва бор машина, няма такава, така че все още не е сгубен, но най-вероятно идната седмица ще го сгубя, за да може всичко да е готово. Днешната тренировка се получи доста добре. Между другото, очаквайте съвсем скоро, след като съм качил този клип, да пусна и видеото, в което ще ви покажа финалната визия на фитнеса. Разбира се, след като са дошли лежанката и стойките, които силно се надявам наистина да дойдат във вторник. Благодаря ви за гледането, надявам се видеото да ви е било интересно и полезно по някакъв начин. Ако е така, палец нагоре, абонирайте се за канала и ще се видим в някой друг клип. Bang, coming for the top, got the game in the lock. Every time that I drop, know I gotta go bang. I'ma keep it hot, know that I can never stop. Keeping everything I got, I'ma make it go bang. Better than the best, I'ma tell it with my chest. I don't got no time to rest, now they know what I'm saying. Everybody know I'm coming next. I'ma leave it in a mess, if they wanna test, I'ma make it bang.